Здравейте, приятели на Клуба на българската книга, книгите пазители на мъдростта. Здравейте, читатели на хубавите книги. Здравейте, ценители на хубавите книги. Днес съм много щастлива да ви представя поредната книга на издателство Трейшън Прес, която се нарича Самодива истини и легенди, част 1. Нека първо да ви разкажа няколко думи за това, защо решихме да създадем тази книга. Тази година, на 13 и 14 юли, в читалище Родопска искра в село Лилково, беше проведен първия по рода си фестивал на българската легенда Самодивско сборище с тема Самодива. На този фестивал поканихме различни гости, които да говорят за митологичното същество Самодива, като тук нататък всяка година имаме намерение да правим издания на този фестивал, като запознаваме гостите, като им разказваме, като предоставяме повече информация за митологичните същества в нашата митология. Тази година говорихме за Самодива. Следващата година гостите на фестивала се избраха да говорим за съществото Змей Ламяхала. Ние сме го направили като едно събирателно същество, т.е. за съществото Змей. Но нека да се върна на тази годишното издание на фестивала, чиято тема беше Самодивата. Едно изключително красиво, едно изключително известно и едновременно с това неизвестно същество митологично, една същност водна, за която ще видите по-нататък в книгите. За тази цел, освен че събрахме текстове, поканихме различни автори, които да представят своите литературни творби, инициирахме също и рисунка, детска рисунка на тема Самодива. Като обещахме, че най-красивата рисунка, тази, която според нас така най-се доближава до самия образ, ще стане корица на книгата, както и се случи. Това е рисунката на Ивона Сияна Станева, 17 годишна от град Попово, която направи точно тази Самодива, изключително красива, изключително въздействащ образ и ние поставихме като корица на първата част на Самодивата, на книжката. Тази книга Самодива съдържа 14 автора с 18 произведения. В книгата може да намерите научна статия, може да намерите няколко стиха, едно наричане, повечето са разкази, може да намерите и описани 2 истински случки за срещи с Самодива. Тъй като много автори решиха да представят своите произведения, издателство Трейшън Прес инициира създаването на втора част на книгата Самодива истини и легенди, която ще бъде представена, надявам се, до Коледа да ви бъде показана, където ще има събрани творби на 12 автора, около 16 произведения, отново стихове, отново легенди, отново една истинска случка, народни песни ще ви бъдат показани, както и една статия, в която информира читателя за Самодивата, за това митологично същество. В тази статия се постарах да намеря повече информация в различните дебели книги на етнография и етнолози, които могат да ви разкажат повече за самата книга. Искрено се надявам втората част на Самодива истини и легенди да ви бъде представена за Коледа като един изключителен коледен подарък. Следващата година издателство Трейшън Прес ще инициира конкурс за събиране на текстове пък на тема Змей Ламяхала. Другото хубаво нещо, което е за тази книга, е, че тя се разпространява с благотворителна цел, където част от парите след закупуването на книгата отиват за читалище на Родопска искра 2020, където нашата цел е да подпомогнем направата на покрива на сградата на това читалище, създадено от толкова млади, от толкова нахъсани, от толкова желаещи и амбицирани хора да запазят българщината. До година ще ви бъде представена книгата Змей и изключително се надявам тези, които са прочели Самодива първа част, да потърсят и Самодива втора част. Както ще забележите, на сайта на издателството Трейшън Прес тя вече не може да бъде намерена, но в лицето на Елена Андреева, която е от читалище Родопска искра 2020, може да бъде намерена, като се свържете с нея през групата, фейсбук групата Фестивал на българската легенда Самодивско сборище, където книгата ще ви бъде предоставена. Както ви казах, освен всичко останало, освен научната литература и художествена, която може да прочетете в книгата, тя се разпространява и с благотворителна цел. Искрено се надяваме да помогнем на читалището.
Издателството Трешън Прес и читалище Родопска Искра 2020 имат вече за цел да създават този фестивал, да го провеждат всяка година, като всяка година говорим за едно митологично същество, което ще бъде представено на българския читател, на гостът, който ще дойде на фестивала лично, и ще ви срещнем с разнообразни хора, с различни автори, дори с научни работници, които могат да ви кажат повече за самото митологично същество. Така че очаквайте втората част на Самодива до края на тази година и съответно следващата година, малко преди фестивала, очаквайте и втората книжка, т.е. за второто митологично същество Змей, където на самия фестивал ще ви бъде представено.